кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Преди близо една година в Сандански бе пуснато в движение атракционно влакче. То се движи в парк Свети Врач и предизвиква изключителен интерес в туристите, които го използват, за да разгледат красивата паркова част. Маршрутът е от тук от интерната, горе до края на парка и обратното. Цената на билета? Цената на билета е за малки, за деца под 7 години 2 лева. Над 7 години 4 лева. Вие сте дете, над 7 години за вас 4 лева. Днес, въпреки че е така делничен ден, видяхме, че има доста хора, които се качиха на влакчето и се възползваха от това да ги повозите из хубавия парк на Сандански. През почивните дни и празничните дни обаче, какъв е туристопотокът? Значи по-голям. Туристопотокът, само ваканците, беше по-голям. Сега вече... Колко време трябва обиколката с влакчето? Значи обиколката трябва около 15-20 минути време трябването. Понеже има пешеходци, трябва да се внимават, трябва да се пазят децата, кучета трябва да се пазят, пускат ги така без да ги водят. Отзивите от хората какви са? Отзивите добри, радват се. Некои се радват, значи тия дето с добри сърца се радват. Тия дето с по-таки сърца злобеят, така. Хората са различни, но като цяло хората се радват. Много хубаво влакче, много хубава атракция. Влакчето е в парка всеки ден от 9.30 до около 20 часа. Тръгва, когато и в двете му купета се съберат хора. Има колани, с които пътниците да бъдат обезопасени при превоза, но и шофьорът казва, че кара с нормална скорост, тъй като се съобразява с пешеходците в парка. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.